Здравейте, приятели! Днес моя екип и аз от Ивачваров отново сме на път. Къде отиваме рано сутринта в тази мъгла ли? През 9 реки в 10-та, през 9 планини в 10-та, през 10 села в 11-то и след разклона стигаме до приказния град Тиквенбург. О, майче се размечтах. Не, няма грешка. Добре дошли в Севлиево. А защо Тиквенбург ли? Спокойствие и само спокойствие. Скоро ще разберете защо напоследък му викат Тиквенбург. Град Севлиево е разположен в централната северна България. Градът е възникнал някъде през 5 и 6 век. Тук през 70-те години Левски основава и първият революционен комитет. 8 от ръководителите на Априлското въстание са обесени на Севлиевския площад, където в тяхна чест е издигната в последствие статуята на свободата. Ето часовниковата кула, която е построена през далечната 1777 година и една от първите 10 часовникови кули по българските земи още по времето на Османската империя. Тук можете да видите и Хаджистояновото училище, построено в църковния двор през 1844 година. От първите 10 училища по българските земи преди освобождението днес е приютило историческият музей на града. Ето я и вкопаната в земята църква, датираща от 17 век. Ценен е нейният дърворазбовен иконостас на свети пророк Илия. И от вековете богати на история се пренасяме в днешни дни, защото в Севлиево за пореден път се състои празникът на тиквата. Всяка година, в края на октомври и началото на ноември, Севлиево се превръща в столица на тиквата. Нека да отидем в едно много интересно място, за да разберем защо празнуваме. Казвам се Найден Петров и съм директор на историческия музей в град Севлиево. А съвсем отскоро вече имаме и музей на тиквата и Севлиево се превърна в европейска столица на тиквата по европейски проект. Празника на тиквата като идея се заформи сравнително отскоро. Първото издание от 2006 година, но той има своите исторически корени назад във времето. Така, още в края на 19-ти, началото на 20 век, Севлиево се е славил с многото си тикви, които били в така голямо разнообразие. И не случайно тогава така на шега, разбира се, Севлиево се наричал Тиквенбург. И понеже със съседния наш град Габрово винаги сме имали така добри отношения, в шеговит смисъл те ни наричат тиквари. И оттам от тази в исторически план закачка се роди идеята за това издание Празници на тиквата. През 2010 година направихме и първото карнавално шествие. И тъй като, пак ще спомена град Габрово, си имаме закачка за влака, защото на времето са ни взели влака, Севлиево не успял да си покара влак. И затова направихме нашето първо карнавално шествие под формата на Севлиевски влак, една конска сила, влака на Тиквенбург експрес посока Габрово. Севлиевци се познаваме по това, че имаме извит палец, защото това е характерно за всички тиквари. Значи става въпрос, че някога на времето, понеже не всички хора са разполагали с лъжици, а представете си изпечените наполовина разрязани тикви и палеца служи вместо лъжица за изгребване директно от тиквата. И севлиевци по това се познаваме, това не е като парола. През тази година различното и интересното всъщност е това, че ние така спечелихме община Севлиево един европейски проект за финансиране и проектът се нарича "Добре дошли в Севлиево, столица на тиквата". И по този проект всъщност ние успяхме да финансираме, да експонираме музей на тиквата. Тръгваме от музея на тиквата и бързаме да отидем на площада пред общината, за да видим какво се случва през първият карнавален ден. И докато организаторите подготвят сцените за концертите и изпълнителите, наоколо се случват куп интересни неща. Ето, например, пъстро тиквено парти за ценителите на карвинга. И то сред най-младите. Карвинга, буквално преведено от английски, е резбарство или древното културно изкуство, в което един вид храна, един вид продукт се превръща в нещо много красиво. Произходът му, разбира се, е много оспорван, но със сигурност датира от Азия и има поне 600 годишна история.
Нашите организатори пак се бяха погрижили и за най-малките. Игрите бяха със състезателен характер и включваха умения. Кой, например, е тренирал най-много? Скок с тиква, хвърляне на тиквени топчета по мишена и, разбира се, най-умелите участници имаха и страхотни награди. Беше даден старта и на първата част от програмата на нашата сцена. Куклите от детската формация Пипи, и то при първо основно училище Христо Ботев, ни показаха едни вълшебни танци. Тук бяха и жените от певческата група от село Малиново. Беше трио звън и така нататък, и така нататък. Както знаете, в Севлиево знаят как да се веселят. Предстоеше едно голямо събитие. Чакайте, какво е това? Имам усещането, че нещо странно се случва в града. Какви са тези феи по улиците? Какви са тези клоуни, магиосници, вещици, заклинания, магии? Разбира се, част от изненадата е и нашият тиквен карнавал. Тук пред музея на тиквата всички се подготвят трескаво. Слагат се последните детайли, казват се последните заклинания и най-важното е всички да се веселят. Намираме се в парк Казармите. Карнавалът беше разделен на два лъча и предстоеше да се съберат пред Дандановите къщи. Тук са всички спортни клубове и детски градини от град Севлиево. И всички са в различни тиквени костюми. Имаме тиквени принцове, тиквени принцеси и какво ли още не. Влака стрела на Тиквенбург, една конска сила, вече потегли. Начело е нашият приказен герой Тиквичко и нашите верни пазители на реда от местното управление на МВР. Целият град е излезъл навън и по прозорците, и по балконите, за да видят причудливите костюми, да си направят снимки и да усетят духът на карнавала и на празника. Събираме групи, които, разбира се, ни се смеят и се забавляват, защото е крайно време ние, българите, да разберем, че и в България могат да се състоят такива весели и усмихнати празненства. Вече сме пред сцената и като на всеки празник, първото нещо е да завием едно хубаво българско хоро. Разбира се, най-оригиналните костюми от тиквения карнавал бяха наградени. Но е време да започне концерта, защото всички танцори и певци чакат за сцената. За нашето настроение се погрижиха детския танцов ансамбъл на град Севлиево, техните каки и батковци. Имаше изпълнители и акробати от клубове в Русе, от Ловеч, имаше от Казанлък, Тетевен Троян и докато ги изброя всичките, направо ще се стъмни. Голямата изненада за подрастващите в града, техния любимец Рафи, наближаваше краят на първия ден. Но нашия престой в гостоприемният град Тиквенбург, Севлиево, първа предстоеше, защото вечерта завършва подобаващо с огнено шоу, театър на сенките и, разбира се, онази заря, на която ние винаги се радваме. Може да поспим, но няма да е задълго, защото от ранни зори се подготвя ден номер 2. Денят, в който ще се появи Ути Бъчваров със своя пътуващ кулинарен театър и ще сготви на живо куп вкусоти. Започва втория ден в град Севлиево. Отиваме в културния дом на града и заставаме пред рекордният експонат. Направен, разбира се, специално за празниците на тиквата в града. 233 метров тиквеник. Главният герой на събитието ще бъда аз. Както знаете, вашия приятел Ути Бъчваров обикновено слага с очица и чаропипетче, но един такъв грамадански, истински, рекорден тиквеник му трябва не друго, а много пудра захар. Тук са вложени много усилия
много тиква, много кори. Важното е, че само след около 2 часа този тиквеник буквално ще бъде излапан от всички присъстващи, защото така му се пада. 233 метра тиквеник. Олала, това може да се случи единствено и само в столицата на тиквата, Севлиево. Да видим дали някой друг в България ще се опита да подреди ето такъв тиквеник и да подобри този рекорд. Оставаме за кратко най-дългия тиквеник и се прехвърляме към най-дългата тиква, защото тук в Културния дом имаме и изложба от различни тиквени експонати и творения. Всеки може да види нестандартни тикви, най-красивата, най-малката, рисунки на тиква и разбира се с чувство за хумор хората можеха да видят сериали като Тик ТВ, Забравената тиква, Пепел от тиква и още и още. Но бързаме към едно от най-важните събития на празника на тиквата – кулинарният конкурс. Аматьори и професионалисти. При аматьорите имаше голямо разнообразие. Пълна тиква, баклава с тиква, панирана тиква, ризото и какво ли още не. Особено впечатляващи бяха тиквените сладки изкушения. При професионалистите задачата на журито беше много трудна. Затова и аз се раздадах абсолютно. Представете ли си, имаше толкова много професионалисти и толкова много предложения, а аз трябваше да ги опитам всичките. Но както знаете, вашия приятел Оти Бъчваров е професионалист и в изяждането. Уважаеми зрители, както разбирате, на мен ми предстоят няколко много важни задачи. В присъствието на тези две млади дами, другите членки на журито, това е Стела и това е Ирена, които съответно са кралица на красотата с 2009 и мис Европейски съюз с 2010. Разбирате, че красотата и кулинарията този път най-накрая са се събрали. Трябва да оценим присъстващите кулинарни шедьоври в два основни класа – аматьори и професионалисти. И във всеки един от класовете трябва да отличиме сладко и солено присъствие на тиква. Тиквата, не тиквичката, тиквата е главен герой, както разбирате, на нашия празник и трябва да бъде включена във всички ястия. Затова оставете ни малко да похапнем, да помислим и да определим кой ще носи големите титли и разбира се, някои от тях ще дадат предаването бързо, лесно, вкусно, за да разкажат как са съчетали тиквата и всичко останало, за да се превърнат в герои на този ден. Момичета, на работа! Ако можете да ми кажете, че тези моменти ми е леко, значи определено не сте били на събития като това. Всъщност, ако има нещо, което най-много да обичам на света, то това е печената тиква. Казал героят Душко Добродушков от разказа на Елин Пелин "Печената тиква". А въображението му започнало да слага пред него само тикви. Сладки, хубави, ароматни, пюрирани, варени или най-различно приготвени в сладки и солени варианти. Разбира се, голямото обсъждане предстои. Задачата не е лека, но честно. Победителите са ясни. И докато момчетата от моя пътуващ колемен театър подготвят всичко, за да започне готвенето и на моята сцена, буквално съм възхитен от това, което видях на изложбената маса. Започвам с първите представители за отбелязване. Тук ето тази домашна приготвена торта с тиква. Много балансирана, много лека, с орехова плънка, прекрасен вариант, намазана отгоре с лек мус, желиран от тиква. Нещо, което на моите партньорки от журито направи силно впечатление, са ето тези малки тарталетки, малки петифури. Ето ги как изглеждат отвътре. Нежен, прекрасен, много балансиран мус. В ваше присъствие ще опитам. Много е важно шоколада и кувертюр да не пресира тиквата, да се усеща един баланс. Ето, нещо, което винаги съм ви казал, че с тиква може да се правят и прекрасни парфета. Според
според мен едно от най-вкусните неща тук. Това е този чизкейк. Отдолу има малко натрошени бисквити. Много хубава идея. Между другото, след малко аз ще използвам при приготвянето и на моя десерт. Бита сметана, хубава, лека, приятна, не е много тежка. И отгоре, с малко желатин, направя един мус от тиква. Изключително добра комбинация, много добре балансирана. Едно много добре и иновативно ползване на тиквата. Разбира се, тук има и нещо твърде традиционно, което е за отбелязване. Ето това руло, саламено руло. Нещо само, че тук е влезнала подварена, леко захаросана тиква. Има бисквити, най-обикновени, след което знаете, това нещо се навива, формова се и се вкарва в хладилника като домашно приготвен салам с тиква. Великолепно! Тук нашите приятели са направили една огромна колекция от най-различни, дори бих казал в някои случаи междинни бурканчета с междинно съдържание. Знаете, че хората ползват тиквата не само като сладко, прословутия трачел, където тиквата е леко захаросена, а използват и в други комбинации. Така наречените релиши, дипове и други сосове, които се употребяват по света, понякога към тиквата се добавят много подправки, които стават много активни, леко пикантни. Тук имаше една лютеница, която на мен лично много ми хареса. Предполагам, че има баланс между тиква, между морков, между малко патладжан, между пиперки. Беше изключително добра. Тук са направили една фантастична мусака, защото картофите, тежкия въглехидрат от мусаката, който обикновено ни кара да се чувстваме леко прияли в последствие, може да бъде заменен с парченца тиква, разбира се, това трябва да бъде балансирано и тиквата да не бъде много сладка. Както знаете, има различни сортове тикви, което е важно човек да ги познава, за да не се получава това прекалено голямо сладко звучение на тиквата. Отивайки нататък, какво мога да отбележа? Ето, една тиква, аз даже се избудалках, че е точно като любимата торта на Зайо Байо. Всъщност тези малки розички отгоре са направени от тънки, леко бланширани, резани от тиква, което създава много интересна визия, много лекота и много приятно усещане за тиквата, без да бъде тя брутално, прекалено захаросана. Тук са направили един истински, класически, категорично спазен по всички така изисквания на домашно приготвеният тиквеник, или както го наричат някои краища на света, штрудел, домашно точени кори. Колегите казаха, че всеки един от етажите е символ на всяка една от годините, в които се провежда празника на тиквената, тук в Севлиево, или както се опитват да го нарекат, Тиквенбург. Тук имаме нещо, което е хубаво да видите. Едни с глазура отгоре, направена като едни студоледени имитации. Всъщност то не е студено, не е нужно да се яде замръзнало, а са просто едни тиквени съдържания вътре, направено с няколко блата, завита тиквена пънка и отгоре направено с тази глазура от чоколад. Много добре изглежда, а и е много вкусно. Тук накрая се натъквам и на нещо солено, много интересно. Винаги съм ви казал, че тиквата може да бъде приготвена в нея като вид съд, задушение с тя. Моите колеги лоджиите винаги изподелят за една рецепта за заек в тиква. Трябва да си изберете тиквата, отново да не е много сладка, за да не отиде в една друга посока вашият заек. Заека се нарязва на парченца, слага се вътре с подправките и дълго в фурната се задушава, като в гърне. Тук имаме, разбира се, един заек, който е приготвен по малко по-различен начин, защото заека е цял и е сложен върху една подложка от тиква. Тук, разбира се, имаме и една подложка тиква, едно канапе и за едно пиле, за една кокошка, която изглежда много вкусна. Аз обаче искам да отбележа ето тази каварма, която има съчетание на лека пикантност, на хубавото месо, разбира се, на лук и на тиква. Нещо много традиционно за българската кухня, което, за съжаление, в последните години беше позабравено. Уважаеми зрители, уважаеми приятели, ще видим кой ще грабне големите награди. Няма да ви казвам от сега. Аз излизам долу на сцените, защото хората ме чакат, а и момчетата, които ми помагат да готвим бързо, лесно и вкусно, вече са подготвили всичко, за да почнем с супа, с една страхотна рибена вариация на тиква и, разбира се, един бърз и лесен десерт, който ще направя пред очите ви, защото аз от Дивачаров готвя с хората и пред тях. И, разбира се, след това ще почерпим.
Моя асистент и целият екип на кулинарният ми театър вече са на бойното поле. Режат, приготвят, защото след малко ще се появя и аз. А хората ме чакат. Аз обаче бързам през тълпата. Успявам да си пробия път, защото първо, преди да започна да готвя, искам да съобща на тълпата кои са носителите на наградите в тази годишното издание на тиквеният кулинарен конкурс. Категориите, както знаете, бяха в няколко направления. Солени ястия, сладки ястия и голямата награда за най-нестандартно кулинарно превъплъщение на тиквата. Много от участниците си тръгнаха с награди, но какво ви представя шеф-готвач на град Севлиево, знам само аз, защото успях да го опитам с устни. Всяка година нашите приятели взимат винаги по едно от първите места. Да чуем какво ще ни разкаже Иванка Александрова за техните успешни тиквени рецепти. Участваме за 7-ми път в тиквените празници на Севлиево и най-вече в кулинарната изложба, разбира се. Тази година взехме второ място в категория солени изкушения, първо място в категория за сладки изкушения и една специална награда като цялостен принос за празника. Ястията, с които спечелихме, второ място спечелихме с пилешко роле с плънка от тиква. Пилешкото роло поднесохме в вариант гласе, за да бъде студено, тъй като на всички е ясно, че на тази изложба няма как да опитат наистина топло ястие. До сега вече 7 години приготвяме различни солени неща. Традиция при нас е да приготвяме всяка година лютеница. Всяка година всъщност правим подобрение на рецептата. Тази година сложихме в лютеницата и пътладжан. Слагат се всички продукти, както приготвите обикновена лютеница, доматино пюре, пиперки изпечени червени, изпечените пътладжани, лук също, много подправки и разбира се и тиквата. Сладките неща, които бяхме предложили, бяха толкова много. Журито опита от доста неща. Така много харесаха комбинацията шоколад и тиква. Печелихме за най-нетрадиционно ястие чизкейк с тиква, който бяхме приготвили в няколко вариации. Имаше в чашки и два отделни сладкиша, по-малък и по-голям, като торти. Тиквите тази година са много сладки и всички цигулки, бели тикви ни бяха доста полезни, за да сътворим всички тия вкусоти. Идеите си черпим така един от друг в колектива, защото вече с толкова време всеки има някакви стари бабини рецепти или рецепти от мама. Общо взето не мислим да спираме участията си в тази традиция, тъй като просто ние виждаме, че с всяка изминала година нещата стават все по-сериозни и конкуренцията още е по-жестока. С нетърпение очакваме участието на Иванка и нейният екип до година, за да видим какво ще ни измислят. Но до тогава ни чака още много работа. Хората вече нямат търпение да похапнат от рекордьорния тиквеник, направен именно тук, в дома. Той е 233 метра, с доста повече от миналата година. Нека хората да похапнат тиквеник. Аз се заемам с най-важната ми задача. Време е да сготвя. Започвам с отпъщението на готвача. Една 7 килограмова сьомга, защото съм решил да шашна всички. Да измисля една севлиевска тиквена салата. Тя прилича до някъде на руската салата. Но вместо да слагаме картофи, вътре съм добавил леко сотирана, леко подварена тиква. И за да стане още по-здравословно, взимам тази риба, която, разбира се, бодалгайки се, казвам на хората, че съм фанал сутринта в река Русица и я тражирам за... Внимавате ли? Днес съм в страхотна форма. Точно 2 минути и 30 секунди. Национален рекорд, поставен по време на тази годишното издание на тиквения конкурс. Салатата е готова, завиваме сандвичите и ги раздаваме на хората. Време е да се повеселим. А ако вие не сте си записали нужните продукти, сега е време да ви ги припомня. За да си направите около 100 сандвича по-севлиевски с севлиевска салата са ви необходими 3 кг филе от сьомга или една 5-6 кг риба, 3 кг тиква, 2 кг китайско зеле, 500 г майонез, 400 г грах от консерва, 400 г царевица от консерва, 3 кофички кисело мляко, няколко връзки копър, ябълков цвет, зехтин, черно пиперче и приятели, с които да споделите всичко това, което ще приготвим.
Как да приготвим прословутият сандвич? Нарежете филетата от сьомга на купчета, поръсете ги с сол и черно пиперче и ги запържете на тиган за малко, с малко зехтин. Нарежете тиква на купчета и леко я сотирайте. Или, с други думи казано, подварете, запържете в тиган. В купа смесете бланшираната тиква, грах, царевица от консерва, наситеното китайско зеле, запържените купчета сьомга. Отделно разбъркайте малко майонеза с много кисело мляко, добавете останалите продукти и подправки и разбъркайте всичко в една голяма купа. Вземете тънки питки, слагате по-малко от плънката, завивате, режете на две и поднасяте. Бързо, лесно, вкусно, здравословно. По-севлиевски. Уважаеми зрители, това предаване вече е към края си. Разбира се, тиквата беше достатъчна, за да си направим и супа, да си направим и тиква с прас, да си направим карфьол, да си направим и десерт. Вкусен, лесен и много бърз. А бих казал и доста диетичен. Къде отиде цялото количество храна? Ами естествено, раздадох всичко на хората и с нетърпение очаквам следващото пътуване на нашия екип към необятните простори на вкусната България. Ако вие имате такъв празник, ако искате да се повеселим заедно, знаете на кого да се обадите. Екипът за бързо кулинарно реагиране и правене на веселби и празници се казва Ути Бъчваров и приятели. А аз се надявам, че следващата година отново ще съм тук, за да готвя тикви. Защото хората обичат да се веселят. Чао и до нови срещи!